Тази нощ пък се състоя 94-то издание на наградите на Американската академия за филмово изкуство. Церемонията се проведе в Лос-Анджелес. Какви послания ни изпратиха отличените на тази годишните Оскари? Имаше ли изненади? Коментираме сега с киноведа Петя Славова. Казваме добро утро. Добро утро. Добро утро. Да започнем с това. Имаше ли изненади? Ами, както всяка година, все пак все някакви изненади имаше. Имаше повече заложби за това, че Джейн Кемпиън с Силата на кучето ще вземе голямата награда, пък тя всъщност отиде в ръцете на Шон Хедър за филма Кода. Един така доста емоционален разказ за тихия живот, който водят семейство глухонеми, като фокусът попада върху тяхната дъщеря тинейджърка, която е единствената, пък която може да чува и води така, тя се, по-скоро е моста между нейните роднини и останалия свят. Естествено, преживявайки своите перипетии като тинейджър, любовни вълнения и съответно пък искаща да се свържа с музиката като в кариерата си. Интересното, което направи Хедър, е, че всъщност обърна призмата и показа на света тихото битуване на другите през така, обогатявайки нас, за да видим до каква степен пък ние сме лишени от някакви емоции и чувства, които тези хора притежават. От друга страна пък голямата така, наградата за режисура пък все пак си остана в ръцете на Джейн Кемпиън. Силата на кучето, точно. Да, точно с Силата на кучето. Това е един така доста интересен жанров филм, уестърн, който е като че ли до сега свикнали сме да го наблюдаваме повече в мъжки вариант, докато тук режисурата е дадена на жена, която със сигурност прообръща и вътре така формите в класическото изкуство, като в класическия жанр, като например това, че героинята е тази, която има проблеми с алкохола, докато главният персонаж, изпълнен от Бенедикт Къмбърбач, е този нетипичния самотен каубой, който сме свикнали да гледаме. И така един доста по-сложен, по-раним, по-дълбок емоционален персонаж, така че винаги има някаква степен на изненада в цялата много дълги работа. Филми. Направим впечатление, че номинираните филми за най-добър филм, например, масово са над 2 часа. Да не кажа всички. Да, дори този, който взе за чуждоезичен филм «Карай колата ми», пък е 179 минути. Някак си хората напоследък са преценили, че зрителят е готов да поеме все повече и повече съдържание. Естествено, когато той е подплатено пък и наситено с динамични емоции вътре, тогава бива и някак си прието това да се случва. Шамар видяхме на Оскарите сега. Уил Смит може би беше ефективен, не знам, на Крис Ричард. Трудно е да се каже. Винаги трябваше да има нещо, което някакси да събуди зрителите, защото като че ли Оскарите, изобщо церемонията, по принцип си има своите, така преживява своите перипетии не само в последните 2 години, а много преди това. Наблюдава се един такъв спад на зрителски интерес, който тази година се опитаха организаторите да променят, прехвърляйки 8 от категориите. Ето сега виждаме Шамара, засилва се, поема въздух, пляс, не се чу много ясно, но горд сяда и няма да цитирам всички думи, но беше възражение върху това да не се споменава жената на Уил Смит. Да, то беше свързано с нейната прическа, която пък тя си има някаква, нали, смисъл, си има болест, с която той наистина се почувства обиден или поне така го отигра. Така, ще видим какво, но ще да има ли продължение този да момент. Да поговорим сега за тези две най-дълго очаквани награди, именно за най-добра актриса и за най-добър актьор. Именно най-добра актриса Джесика Чайстейн и Уил Смит, да.
за най-добър актьор. Да. Ами тук нямаше абсолютно никакви изненади. Имаше вероятност Джесика Честейн да бъде така изпреварена от Никол Кидман, но като цяло повечето прогнози си бяха точно в полза на Честейн, която влезе в ролята на Тами Фей. И така нейната наистина и физическа трансформация беше доста специфична, доста сложна и някак си статуетката отиде при нея съвсем очаквано. По същия начин очаквано отиде и при Уил Смит, нали, който изпълни бащата на сестрите Уилямс Тенесиски. Тук се така имаше колебания дали Дензел Вашингтон няма още веднъж да спечели за участието си в Макбет, но все пак като че ли беше ясно, че трябва да се даде шанс на Уил Смит, който така също имал номинации, но така и две номинации до сега, но така и не беше стигал до победата. Остана ли някой недооценен на тази церемония? О, винаги има недооценени. Аз лично много харесвах и още харесвам, разбира се, най-лошата личност на света, норвежкия филм, който според мен можеше да спечели наградата за чуждоязичен филм, но така авторите прецениха, че той трябва да отиде, т.е. филмовата академия прецени, че те трябва да отиде в ръцете на японския филм «Карай колата ми», който пък и по един разказ, доста сложен, на Мураками от сборника «Мъже без жени». И така... Имаше сякаш малко повече очаквания към Белфаст, който спечели пък за най-добър, най-оригинален сценарий, като препратка към това, което се случва като братоубийствена война в Украина, Русия. Да, и тук гледната точка все пак през погледа на детето беше много, много интересна, точно за това, че така погледа беше черно-бял. Имаше едни много в филма използвани специфични ракурси, които да покажат точно деформираната гледна точка на насилието през погледа на детето. От друга страна, като че ли беше ясно, че този филм няма да вземе чак голямата награда. И точно така се и получи, но това е един от така, може би най-интимният филм на Кенет Брана. Миналата година бяха гледани Оскарите с около 60% по-малко. Не знаем още каква е гледаемостта на тези Оскари, но какво се дължи това? Дали можем да обвиняваме и да търсим корелация с тези рамки, тези критерии, които създадоха, за да бъде един филм номиниран в конкретни измерения, свързани с цветнокожите, с хомосексуалните актьори, актриси, жени, режисьори. Тези критерии не са ли нещо потискащо изкуството, в крайна сметка, най-висок форум, на най-високо ниво, да виждаме рамки точно там? Разбира се, изкуството, когато му бъдат поставени определени граници, то вече променя своя ход и това няма начин да не влияе на самите автори, на техните търсения, но тук се видя всъщност точно това, че въпреки войната, въпреки епидемията, организаторите продължиха своя предишен план да толерират точно хората, които от една страна дамите, които по някакъв начин се чувстват пренебрегнати в мъжкия свят на киното, давайки и наградата за режисура на жена, която между другото познаваме и от «Пианото», нали, Джейн Кемпиън през 1984 година. Също така главната, т.е. поддържащата мъжка роля отиде при глухоням актьор Тройко Цур, който всъщност се оказа и единствения за сега, нали, получил такава награда. Това са позитивите пък, нека да ги кажа. Да, от друга страна пък неговата екранна партньорка Марли Матлин е получила същата награда, само че в женска, така, за женска роля, през 1987 година за «Деца забравени от Бога».
Така че, освен това, не случайно бяха и три водещи дами, т.е. пак расовото многообразие, две от тях бяха цветнокожи, жените, които получават недостатъчно добри роли, недостатъчно силни роли, съответно много по-ниски хонорари от своите колеги мъже. Също бе акцентирано и на церемонията. Сериозен акцент, така и сериозна дискусия, дори преди самата церемония, предизвика това дали да се даде думата на украинския президент Зеленски, за което актьорът Шон Пен дори призова за бойкот. Трябва ли всъщност наградите да останат аполитични или всъщност трябваше да се даде думата? Церемонията Оскар винаги е била политически ангажирана и някак си това се показа и и тук, и тази година, защото все пак Оскарите започнаха с едноминутно мълчание, имаше екран, на който се разказваше от какво имат нужда бежанците. Голяма част от самите участници носиха панделка, който показва знака за съпричастност към случващото се в Украина. И в речите им също така имаше. В речите им имаше, когато излезна Франсис Форд Копола с Ал Пачино и Де Ниро. Той също се застъпи за Украина. Така че това беше някакси нормален жест, който по-скоро, ако не се беше случил, щеше да е новина. Сега, доколко и самият президент е трябвало да се включи, на мен ми е трудно да отговоря. Как се отрази според вас пандемията, това заключване към музата на режисьори, на сценаристи, по-ниски хонорари? Пандемията се отрази на абсолютно всички ни. Естествено, отрасъл като киното нямаше как да остане неподминато от това, което се случи. Затова и тази година за втори път имаше филми, които бяха номинирани, въпреки че бяха излезли само на онлайн платформите, а не бяха стигнали до големия екран. Изобщо киното продължава да страда все още от това, че много често вече филмите могат да се гледат вкъщи от дома и го няма този колективен подход на възприятие на един филм на голям екран. Така че то тепърва ще трябва да намира своите начини да се справи. Това, което направи впечатление също така при тази годишната церемония, при тези награди, е, че някои от най-ключовите категории липсваха: авторска песен в филм, за монтаж, за специални ефекти. Защо бяха премахнати тези категории? Те всъщност не бяха премахнати, просто бяха раздадени малко по-рано. 8 от категориите бяха раздадени час горе-долу преди церемонията, защото организаторите сметнаха, че по този начин ще привлекат повече зрители, за да намалят времетраенето на церемонията, която също е доста дълга. От друга страна, това решение предизвика и критики, че по този начин се неглижират доста важни важни компоненти, категории, които по този начин са едно, те не са чак толкова значими, а пък всъщност ни без тях киното, което познаваме днес, не би било същото. Но иначе ги имаше. Къде изчезнаха обаче на финала, да кажем, тези филми, по които се пишеха учебници, като Кръстника? Защо вече сякаш не се създават такива филми, които са абсолютно рядкост, да кажем, последният, който наистина отнесе така каските на всички, да кажем, Аватар, създава не по истинска история, не за човеци, не само за човеци ставаше дума, а наистина доста имагинерно творение. Давам го само като пример. Сигурно има и други от близкото минало, близките 10 години, но сякаш нямаме тези тежки титани, които наистина създават Библия, по която се прави киноиндустрия. Киното се променя и понякога, за да се стигне до този титан, трябва да мине време. Вижда се едно връщане към старото кино. Не случайно Спилбърг се опита така да даде нов живот на класиката Уест Сайдска история.
не го направи лошо, получи 7 номинации, въпреки че единствено Ариана Дебос взе отличието за поддържаща актриса. От друга страна, това кино все пак не е изчезнало съвсем и да се надяваме, че... Може би просто трябва повече време, за да се появят тези филми отново. Може би, да. От друга страна пък това, което успя да направи Спилбърг с Уестсайдска история, никак не е малко, защото да възобновиш ремейк и да му вдъхнеш такъв живот с толкова много номинации, го е правил само Мартин Скорсезе с Хонконгския Пъклени дела, който пък той е направил от другата страна, което също не е малко постижение. Още едно наистина събуждане към легендарните такива филми. Може би пък това ще събуди интереса на зрители да разберат истинските, да видят и оригиналите, не само ремейк. Много благодарим за този разговор. Петя Славова, киновед в студиото на България сутрин. Темата естествено на деня. Слава Богу, не само Украина. Имаме си тема Оскари днес.